за Левски. Така, например, бе в, при последния гол на Живко Атанасов. Сега обаче внимание към този изравнителен за Ботев Пловдив. 46-та минута на двобоя. Емануел Токо бележи първото си попадение с жълто-черния екип. Много прецизен шут на Емануел Токо в близкия гъл на Николай Михайлов, който има сериозни претенции към своето на сезона. Редара бе отново на близката града и отново Емануел Токо ще има шанс да стреля и отново в близкия гъл и отново гол. 2-1 за Ботев Пловдив в 49-та минута. Това, да не използвам силна дума, но е направо скандално от защитниците пред Николай Михайлов. Окей, матчът няма значение. Тогава обаче, когато играеш на стадион Георги